ме измъкни. Мисля, че снима, ама знам ли. Я да видим сега как върви. Айде, ходете. Тя сега ще играе. Калинче, ела тука. Ела, Ела. Ела, пиле. Ела тука. Трябва нещо се забавлява. Така, ходи, бабо ми, ще да се гледам. Да, мамо. Браво. Обаче много рано е проходила. Не бе, току-що бе. Тя си годинката за рано. Да.